световния шампионат. Надявам се да постигнем дълголетието на Рали България, което едва 34-то мисля издание стана кръг от ВРЦ. ФИА наистина много залага на електрическите автомобили. Вие знаете, че Формула 1 е с хибридни автомобили. До миналата година и нашите състезания можеше да си карат с хибридни автомобили, но вече те отпаднаха от това състезание. Аз с плагин хибрид не мога да карам вече в него. Залагат само на електрическите автомобили. Знаете, че Формула се провежда само в центровете на градовете, за да се популяризират тези автомобили. И до миналата година, т.е. току-що завършилия шампионат, се караха две коли, защото батериите не издържаха цялото състезание. От до година те вече са с два пъти по-голям капацитет и ще могат да завършат състезанието наведнъж. Това важи и за всички автомобили, които са на пазара. Доскоро със всяко следващо поколение батерии автомобилите даваха по-голям пробег, оставайки на същата цена. Очаква се от следващата година и последващата най-късно вече цената да почне да пада с по-новите поколения батерии. Общо нещата се развиват в това направление. Правилника на нашето състезание също се развива, макар че все още остава почти аматьорско състезание, Regularity Cup, което всъщност не е само за електромобили, това си е старо и състезание, но ако в началото само на финала имаше засичане на времето, сега има на всяка специална отсечка по две скрити контроли. Състезателите не знаят къде се намират тези скрити контроли и са длъжни през цялото време да спазват средната скорост, която е обявена в карнета. Постарали сме се наистина да е по-различно трасето, да е разнообразно за тези, които са ни вече традиционни участници и наистина по пътя на минералните води. Много е красиво, много е красиво трасето. Имаме късмет тази година, наистина много дъждове, така че остана зелено. Приказно е трасето. Ако имате възможност да дойдете да го проследите и вие, за състезателите мисля, че ще бъде удоволствие. Още повече, че